Нека да аплодираме децата от целодневна детска градина Теменуга за тяхното изпълнение, с което ни заредиха с толкова празнично настроение и усмивки. Аплодисменти! Уважаеми дами и господа, всички, които живеем и работим в Казанлък, сме обединени от идеята да превърнем нашия общ дом в красив и привлекателен град. Тая идея ни събра днес, на 24 юни, Енюв ден, за да открием новия паркинг и обновеното пространство в тази централна част на града. Почистено и ремонтирано, с оформени алеи и зелени площи, с разширено улично платно, с нови тротуари и пейки за отдих, това кътче придоби съвсем нов облик, приветлив и уютен, за да бъде удобно за всички живущи в съседните сгради, за учениците, за децата и техните родители, за възрастните хора, които използват стълбите, за всички нас. Нека оценим и пазим това, което община Казанлък направи, за да се превърне този квартал в още по-привлекателно място за живеене. Заедно с нас днес са заместник-кметът на община Казанлък госпожа Даниела Коева, секретарят на общината Иванка Иванова, Ивелин Недялков, главен архитект на община Казанлък, Николай Чалъков, директор на общинско предприятие комунална дейност и поддръжка на инфраструктурата. Сред нас е и народният представител от 42-то Народно събрание Атанас Пъдев, представители на различни институции, граждани, медии. Водосвет за здраве и благоденствие ще отслужат отец Теодор и отец Димитър от храм Успение Богородично. Благословен е нашият Бог всякога, сега и винаги, и во веки веков. Благословен си, Христе Боже, населеною, человеколюбче, слава Тебе. За мен е истинско удоволствие да се станат днес тук пред вас на това обновено място. Няма да давам оценка дали промяната, която виждаме, е голяма или малка. Тази оценка, надявам се, всеки един от вас ще направи. Аз само бих искала да отбележа, че това е поредното място в нашия град, което придобива съвсем друг и много по-красив облик. И аз смятам, че вече тази тенденция не може да остане незабелязана, защото града ни малко по малко се променя пред очите ни, по мое мнение, към нещо по-добро и по-красиво. И се надявам това да е и вашето мнение. Преди да се поздравим с тази придобивка, аз искам да се върна малко по-назад и да разкажа как започнаха събитията, които промениха това място. Събитията се случиха в следната последователност. Намеренията на ръководството на община Казанлък е да развива възможностите за паркиране в централната градска част до толкова, доколкото ни позволяват пространствата. Едновременно с разширяване на зоните за кратковременно, платените зони за кратковременно паркиране, ние търсим възможности за паркиране свободно от такси. Тази зона е в близост до детска градина, до училище. Тук родителите водят децата си и е наложително да има такова място. И ние, водени от това си желание и от намерението да освободим улица Яворов от многото паркирали автомобили и да я направим по-проходима, стигнахме до идеята, че тук трябва да бъде изграден този паркинг. Проектът се реализира с служебното проектиране на експертите в община Казанлък, водени от архитект Недялков. С минимални средства това, което виждате, е изградено от общинското предприятие, което се ръководи от господин Чалъков.
И това е заслугата днес да стоим на това място. По идея на живущите бяха разширени пространствата пред блока, които виждате, а идеята да имаме зона, която да е с възможност за придвижване на пешеходци е наша и ние имаме за цел да обезопасим достъпа до входа на училището и детската градина за пешеходци. Затова и тротуарите са обновени, реконструирани, поставени са антипаркинг тела, за да може пешеходците да имат свободен достъп до входовете. Надявам се, че всички тези наши действия, които са плод на общите усилия на ръководството на община Казанлък, на общинското предприятие, доведоха до нещо, на което всички може да се зарадваме и да сме благодарни, че го имаме. Искам да честитя обновеното пространство и да ви обещая, че ние ще продължаваме да обновяваме града малко по малко, стъпка по стъпка, докато той придобие облика, който заслужава. Нека да ни е честит! Изключително съм горд днес да стана тук пред вас, пред уважаемото общинско ръководство, пред моите съкварталци, пред всички вас, тук гости на това мероприятие. Аз се явявам тук в качеството на домоуправител на един от входовете на жилищен блок 36. Искам да ви кажа, че преди години тук, вляво от мен, на това място беше една джунгла. Пътят беше незрачен, нямаше тази красива отходна черта, която води нагоре към църквата. Въобще всичко беше много по-различно. Имал съм възможност да свеждам това желание за подобряване на визията на предблоковото ни пространство, но не съм срещал разбиране от бившето общинско ръководство. Затова, въпреки че кмета на общината не присъства тук, явно по уважителни причини, искам да благодаря от мое име и от името на живущите в блок 36 за всичко това, което беше направено от страна на кмета и на общинското ръководство, разбира се, и на господин Чалъков, който неуморно от 6:30 тук разпореждаше и даваше команди в несвяз. Благодарим ви и да не е честита новата придобивка.